Не, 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 не. Първо се е сол, след това ре. И да, де, а сол и ре. Ама не до, ла. А, ла. И след това припева е ми, ла, сол. Добре. Ай. И. Това трябва са новите игри. Екшън. Екшън ли? О, това сигурно някаква нова игра и само ние ще играем. Гледай какво пише, финална версия. Я? Yeah. Сигурно е станала някаква грешка. Екшън. А, виж. Радослав Илиев. Те са сбъркали пратката. Дай ще се обада и ще такова. Я да видим. Значи имаме нов филм на диск. И знаеш кое е странното? Че имаме филм, който все още не е излязъл дори по кината. Не. Че хората все още ползват дискове. Да, ама не. Странното е, че български филм човек ме ми хареса. Бе, и на мен ми хареса. Абе имаше една част, дето много добре го бяха направили човек. Ало? Аз съм. Да. Пратката ви е при мен. Да, ще разменим, няма никакъв проблем. Не, имаме проблем. Искаме 5000 лева в рамките на 24 часа или качваме филма в нашия канал. Как, кой канал? Павел Колев и Ицак. А ти лут ли си? Абе брат, помисли малко. Ти си актьор, развиваш се, имаш аудитория и не са отвикнали на кастинг. Дори не са ти предложили нищо. Искаме 10 000, само защото не сте ме взели за главна роля. Е как само 10 000? 10 000? 10 000, а нас ни оправят. Ние сме ютубери все пак. И искаме 10 покани за премиерата. Ами не ли огледах? Направим giveaway. Където кажеш, когато кажеш. Е, не. 9 часа за дръстванията точно. В 11 часа в студентски парк. Десет палки, десет палки, десет палки, десет палки, десет палки, абе. За се... Ми... Та на другата пратка ни пише адрес. Абе, те няма се сета, бе. Десет палки за сериала, за сериала, десет палки. Оп! Я се сприв. Къде е филма, дега? Много сте бързи, как не намерихте? Защото сте тъпи. Режисьора прати черно на болтниците, актьорите, да му вършат работа, така ли? Много са гадни тези режисьори. Момчета, момчета. Аре не се занимавам с глупости, бе. Много добре ви разбирам, че ви е готино да се прати на актьорчета в вашето каналче в YouTube. Обаче ние тук се занимаваме с истинско кино. Кой се прави? Аз съм завършил актьорчето. Няма очи. Кой те пита, бе? Играч. Добре, момчета, да се разбереме нещо. Ако ядем по 100 лева... Двеста! 300 лева на човек. Пичо, ние сме актьори в българско кино. Вие за нас 300 лева са... 400. 500 лева на човек, да е. 500 на човек последно. На човек. И ще почерпите. Добре. Верно ще им дадем по 500 лева. А, бе, ти оти си, ние сме продуценти, мога да лъжим. Ей го. Той носи лаптоп. Много се изхитрихте, бе, момчета. Вече ние сме играчите. Носиш ли парите? Естествено.
имаше е така всичко в главен. Това не е моят филм, а някакъв шилен клип. А това не си 10 000 лева? Хартийки някакви. Е, това режисьорите са ужасни хора, бе. Не ви ли срам, бе? То верно няма пари за кино в България, а вие сте ужас. А филма? Филма е при нас, парите къде са? Файла е защитен от копиране. Това е гаранцията, че не сте предъснели филма. Абе, ние сме ютубери. Няма да те излъжим. Освен с първият диск. Ама това е, защото знаем какви сте режисьорите за това. Сега добре ли? Не, още има отражение. И зато и другото. Сега? Да, да. Айде, пускам. Всичко наред с парите, айде. Ей, момчета! Що не правите най-реклама във вашия канал на филма? Какви пари? 10 палки. Благодаря, че гледахте този клип. Ако ви харесал, палец на... Горе! Горе! Както разбрахте от клипа, подаряваме 10 покани и може да ги спечелите вие. Първо, трябва да отидете в моя инстаграм и да харесате снимката, която е за филма Action. Второ, трябва да харесате инстаграма и страницата във Facebook на филма Action. Те са също отдолу в описанието. И трето, коментирайте снимката, харесайте я и може да спечелите. Официалната премиера на филма Action е на 29-ти в София. А от 31 януари тръгва официално по кината в цяла България. Гледайте Action. Чао!